Резултатите от юнит тестовете излязоха. Минали са 50 от 60 теста. Не, аз съм доста доволен също. Доста добре се представи машината, но все още ни куца нещо. Една част липсва. Нещо не е наред. Липсва ни, не знам, трябва да помислим как ще го оправим това нещо. Какво става? Готови ли сте? Ами, почти. Какво ами? Срока е до утре. Нямаме време. Как така? Няма как така. До утре, иначе сте уволнени двамата. Трябва ни още много малко. Шефе! По този начин ще се получи, сигурен съм. Просто трябва да мислим малко по-нестандартно. Това ще стане, най-накрая нещата ще излязат, казвам се. Нищо няма да излезе, ти един граф не може да направиш. Как ще го решиш това? Ти са пълни глупости, Слушай, направо го моята, трябва. не бе, Трябва. човек, не. Край. Много е зле. Не може да стане с това. Ние сме в Евклидовата равнина, трябва да минем в третото измерение. Няма как да се Добре, получи. Какво предлагаш? Трябва да го решим с уравнение на струната. Това е решението. Обясни малко повече. Тук вече сме в третото измерение. Намерим ли как трепти тази струна, намерим ли тези коефициенти и всичко ще е готово. Как ще ги намерим? Това не е ли много трудно? Това е задачата. Трябва да измислим начин. Тези коефициенти няма да може да ги намерим. Тръгвам се. Защо? Това момчил се е побъркал, не знам какво става. Писна ми от тези глупости, имам нужда малко да се почина. Я малко и така да се полегна. Борисе, чедо мое, аз съм бога на диференциалните уравнения. Разбрах, че имаш някакъв лек проблем с една задача и съм тук да ти помогна, да те опътя към правилния път. За твоята задача решението е много просто. Трябват един-два коефициента. Единият от тях е 2, числото 2, а другия е e на степен 38000 π по корен от 15776. Ясно ли е? Ами да, точно така! Измислих го! Трябва да отида да кажа на момчил много бързо. Човек, няма да повярваш какво стана! Тук какво е станало? Както и да е. Случи ми се най-странното нещо. Буквално, докато се спя, буквално ми се яви бога на диференциалните уравнения и няма да повярваш. Не, моята, слушай, буквално каза ми, че двата коефициента, които ни трябват, той просто директно ми ги каза. Единия е 2, числото 2, другия обаче беше малко по-странен. Много ми е мътно. Беше нещо от сорта на e на степен 38 000 по π. Тук имаше някакъв корен 17 776. Това са ни двата отговора. Готови сме. Шефа ще е доволен. Сигурен ли си за това? Абсолютно. Напълно съм сигурен. Точно така ми ги изплю. Много съм доволен от новите показатели. Пуснахме тестовете отново, 59 от 60 минават. Да, перфектно е. Машината се получи доста добре. Мисля, че свършихме много добра работа. Ами този един тест, който не минава? Има един тест, който не минава. Да. Като цяло не мисля, че ще предизвика някаква катастрофа. Остават ли? Шефе, Готови сме. Виж новите показатели. Тя не ме интересува това. добре. Айде да видим какво сте свършили. Това е машината. Така. Това не е прототип. Това е финалният продукт. Работи, тествано е. Мисля, че с колегата се справихме много добре. Така е. Ами айде да ви видим какво сте направили. Добре, ваша е честа. Бутончето за пускане е ето тук. Само трябва да го натиснете.